Здравейте, хора! Те карам скутер. И аз имаме тамък ми. Гледайте как се вижда. Това е лично моя скутер. Добре, сега видим мене. Само аз ще говоря малко. Чакайте да се поставя скутера тук. Това е басейна, който ще трябва да го прибираме след няколко седмици или дена. Хайде, сестра ми, карай. Вижте как се дига. Да е добре с глава. Това е трика новия. Рам-пам-пам-пам-пам. Тикоче. Ево бъл тамък сега. И кой каза 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100? Гледайте! Окей, сега съм я. Yes! Видя ли? Дъвче малко това ми я накрива, така трябва да ви отидем на лагера. Ето я скъпата Рейди. Така съм аз! Да, бе, самите мам. Толкова е много да накъде. Ама къде е пък? Чачи на гости. Еми същия е Илон е същия. Да го сгада скутер. Загазиха го. Този го газиха и Рая се ударила и он се ударил. Ама чочи, ами нам заскача пред рутинета. Това не го коментирайте. Сега се крива.